Това предложение е точно за вас. Защо? Останете до края на това видео, за да разберете. Я да видим какво имаме тук. Това е къща в град Варна, в гръцката махала. И честно казано се почувствах почти като на Миконос, само самолетния билет ми липсва. Морската градина само на няколко минути пеша. Училища, детски градини, плувен комплекс, всичко е около вас. Тук живееш в центъра, но без да си в бокс 40 съседа. Имотът е с 80 квадратни метра площ, с стратегическо разпределение на 1, 2, 3 нива. Първото ниво разполага с прекрасно антре, отделен санитарен възел, прекрасна просторна холна част, модерна кухня с вграден хладилник, с прекрасно осветление. Маля и вижте само котлоните. Прави ли ви нещо впечатление? Да, точно така. Абсорбаторът е вграден вътре в тях, което предразполага за по-голямо пространство на кухнята. Всичко е измислено до най-малкия детайл. Голяма кухненска маса за 1, 2, 3, 4 души. Елате сега с мен да видим какво има на долния етаж. Като тук имаме една напълно заведена спалня, втора спалня и баня с тоалетна. Тук отново всичко е измислено до последния детайл. А второто помещение не е обзаведено, тъй като собствениците са го оставили да го заведете по ваш вкус. Прекрасна баня с изчистен дизайн, душ кабина. А какво имаме тук? Мокро помещение с пералня и сушилня в едно. Ами терасата? Прекрасно място за сутрешното кафе или пък вечер за по чаша вино. А защо и пък не с приятели на барбекю? Само че не в това време. Але гледайте как се отваря терасата. Много яко! Целият имот е с вградена вентилация, като има предвиден и климатик за лятото. Чудите се за какво е това? Цялата къща е с подово отопление. Къщата е изцяло реновирана и готова за настаняване. Без ремонти, без главоболия, само вашите вещи трябва да донесете. Ако още гледате това видео, значи вече си представяте живота тук. Каква е следващата стъпка? Елате на оглед. Ключовете ви чакат. Въпросът е, вие готови ли сте?